Здравейте, приятели, аз съм Моби от Борислав БГ и това не е мой канал. А на кой е? На всеки. А кой говори зад камерата? Светът. Най-водеща от всички ни. Аз съм Забавни Вълк БГ. Да, то винаги знаете. И днес какво ще правим? Ще прескачаме тая яма, че огледаме вътре и ето не е. Стойте да я покажа. Да. И тук съм чел. Надявам се да я виждате и ще гледаме към уния хръставаци. Ето може да си изкажа? Да, изкажи. Чувал съм, че 80% има шанс да намериме наркоман. Ама не се бойте. Да, това няма да стане. Няма да стане, бе. Няма, бе. Айде, таковайте се, всички зад мене наред, айде. Най-добрият този. Айде. Чекай, айде. 1, 2, старт. Браво, Людмил Укранов, бък. Еми хора... Стойте да... Стой, бе. Айде, да. Има много какви скълчени ми е, ама искам да го направя. 1, 2, старт. Сега е мой ред. Сега е... Ай, между другото, браво, Борислав БГ. Аз съм скълчен крак. И трима. Да, може да скажеш, ама вие се дръпнете, защото... Така. Скълчен крак, ама успя. Тихо! 1, 2, старт. Практика. И така, браво те, аз пъти не си беге. А той, как ти беше канал? Забавни Боби. И сега ще вле... да бе, Боби заедно пак. Сега заедно. Дам сигнали. 3, тихо бе. 3, 2, 1, старт. А ти бе? Айде бе! Окей. Хвана го е страх. Айде, слизаме надоле. Боби, майка ти те вика. Майката на Боби го вика, той се отива. Боби, къде на там, бе, ти живееш на там? Даде. Айде, чао, Боби, кажи чао. После ще дойдеш ли пак, ако искаш? Добре, айде, да огледаме тук долу. Айде да огледаме надоле. Чакай да скачам. Хайде да е. Айде бе, помръзна ми. Лели, майка. Кой верва, защото ще има тук... Люди, престани. Кой верва, защото тук ще има наркоман да видим? Тихо, ама... Моквайте се. Какво става? Наркоман има! Наркоман! Мале! Има наркоманки! А не са ви казали, че 80%... Не са ви казали, че ще има! Няма. Ама никой не слуша. Гледайте на тама надоле. Вижте какво има тук вътре. Хайде. Боби! Боби, къде е Боби? Там, Боби, видяхме наркоман. И аз виждам. Какво правите наркоман? Аз се просто тръкна. Хора, може да направим за малко пауза? Може. Люди, искаш да не кажеш, че ти да си вземе нещо. Чао. Ще огледаме там за наркомана. Дано да имаме късмет, хора. Стой малко си поговорим. Да, малко натама. О май гад. О май гош. Ето вижте, стойте да покажем целия площад. Много мъжко. Вижте, това е площада на Дунавци. Аре, ходим натама да видим в храстите. Тихо те, чуваме ли? Не, какво е най-добре? Ще снимам натама, за да видим и какво е. И да знаете, аз съм от тук най-голямия. Да, но то няма значение. И дали само да не ни цели с камера. Да знаете, аз ще снимам натама малко. Ето вижте, тама сме скачали. Един път натама да видя. Ето от тама сме скачали. Аз тама седех. Мале, малко ме страх, хора!
Хора, много се оплаших. Бегай на това. Тресна се! Люди, видяхме наркоман! Аз съм го чул. Видяхме наркоман. Не съм взел нещо, защото съм го видял. Як? Съм го чул, съм се спасил. О, седета, тай вижте. Колко съм сладък. О, е. Еми хора, ако ви харесвам, лайк, сабскрайб, титул от мен. А ти бе? Абонирайте. Чао. А Боби, ти кажи, ето го и нашия. Ето го и нашия. Дай лайк. О, е. Ето го и нашия. И нашия. И от мен, чао, чао.